Победата на Радев е добра новина за всички българи, които искат да живеят по-богато. Нека да ви кажа как можете да живеете по-богато, когато Радев управлява. Досега Радев имаше пълен контрол в България по времето на правителството на Гълъб Донев. Резултатът от това нещо е договор работещ, от който всички ние плащаме по 1 милион на ден. Всеки знае, че подобни договори 30% е стандартната комисионна, но напоследък в България се знае, че за газовите сделки комисионната е около 50%. Това са едни 500 хилядарки на ден. Не трябва да бъдат подценявани. Разбира се, че румбата не ги прибира всички в джоба. Има огромна група хора около него, които си взимат процентчето. Сега, когато Радев заедно с... той се коалира с някой, ще има пълен контрол както над Народното събрание, така и над правителството, вие ще видите какво е яко копане. Ще има много пари, които да се крадат. Все пак бюджета на България е 220 милиона лева, всеки ден се харчат. 220 милиона на ден е бюджета на България. Като ги сумирате 365 дни, става разходната част на бюджета от 80 милиарда. Сега, от тия 220 милиона има поне 100 милиона, които не могат да се краде от тях. Значи това са разни пенсии, разни за ток, за газ, които са реалните плащания, а не над големите надценки, но има едни 100 милиона, които спокойно ще се крадат. Значи този договор с Боташ просто е една репетиция. Сега ще видите какво следва. Сега ще се тегли огромен заем за строеж на нова атомна централа. Ще се сключат нови договори за наем на газопроводи и доставка напред пак за 10, 15, за 20 години в бъдещето за доставка на енергия. Ще се теглят огромни заеми за батерийни централи, за ремонти на АЕЦ-овете, за ремонти на ЧАИР. Ще има големи инвестиции в ЖП-то и въобще всички такива инфраструктурни големи проекти, където може много пари да се откраднат, ще се реализират. И ако вие сте професионалист в някой от тия области или просто сте безскрупулен човек, на който не му пука за морала, спокойно може да се прилепите към партията на Радев и ще има пари за всички, които са безгръбначни, подлоги на Радев и изпълняват това, което им се казва. Сега, това, че българите ще живеят по-зле, че ще им се увеличат данъците, че ще им се увеличат цените, ще има по-големи акцизи и така нататък, това не трябва да ви плаши. Ако вие сте безгръбначен, безскрупулен, за вас са най-важни парите, отивайте при Радев, те първа ще завземат местната власт, те първа ще им трябват верни хора и ще има от тези откраднати пари доволно така захарчене и за вас. Така че това е начина сега да заживеете по-добре.